През тази седмица предстои търгът за осигуряване на така наречения студен резерв на България. Той гарантира енергийната сигурност на страната при природни бедствия, аварии и други форс-мажорни обстоятелства. До тези мощности опряхме в началото на тази година, след като разчетите на електроенергийния системен оператор показаха, че натоварването на мрежата е достигнало рекордни нива за последните десетилетия. За да не се стига до режим на тока, електроенергия започнаха да подсигуряват дружествата от студения резерв. Сред тях обаче не фигурираше ТЕЦ Свищов. През 2016 година ТЕЦ Свищов отпада от тръжната процедура за студен резерв поради липса на техническа готовност. От Изпълнителната агенция по околна среда излизат с редица предписания. Въпреки това, към днешна дата ТЕЦ Свищов все още няма сероочистваща инсталация. Няма заявено и инвестиционно намерение за такава. Липсва и необходимото разрешително за водоползване. Тези обстоятелства би трябвало да са повече от достатъчни, за да не се допусне участието на дружеството в тръжната процедура за студен резерв, който трябва да гарантира електроенергийната сигурност на България. Или казано по друг начин, да ни гарантира, че през зимата няма да останем на тъмно и на студено. Оказа се, че ТЕЦ Свищов не разполага и с достатъчно производствен персонал. Това потвърдиха пред канал 3 служители на химическия комбинат, който се намира в същия комплекс. Там го извадиха. Всичко е амортизирано, да. Държат го просто е така, уж че нещо може да се пусне, но оттам от хора, които работят и са дългогодишни мои приятели, казват, че всичко толкова е скапано, че никога не може да се пусне. Всичко... Освояват се пари, средства. Нещо това е, което правят там тях. Вземат по-големите там, които са големите пари и покрай тях работниците, нали, там заплати и така нататък. Те си работят, какво работят, но това е в момента. На времето захранваше комбината целия. В момента е завода за изкуствена куприна и свидетела са включени вече самостоятелно към пръстена. Нали, си вземат електроенергия и не разчитат на ТЕЦа. ТЕЦа е единствено последните тук 2-3 години, нали, 4, за студен резерв да се освояват едни средства. Работи ли ТЕЦ Свищов? Не. Така знам, че ТЕЦа, не работи. ТЕЦа не знам. Трябва да питате това. Пазачите те знаят. ТЕЦ определено не работи. Там работа, ама не съм в ТЕЦа. Мисля, че не знам, той няма хора. Няма хора? Не, мисля, че не работи. Въпреки, че не покрива основни екоизисквания и не разполага с достатъчно персонал, дружеството ТЕЦ Свищов все пак е допуснато до надпреварата за студения резерв. За тази цел е било необходимо редица лица и институции да си затворят очите. Собствеността на ТЕЦ Свищов се свързва с Борислав Уринков. Негови дружества са Видахим, както и търговеца на ток Energy Market AD. Видахим фалира поради огромна задлъжнялост от 70 милиона лева, а оборудването му беше нарязано и продадено за скрап. Големият въпрос сега е дали и ТЕЦ Свищов няма да последва същата съдба. Името на Борислав Уринков се свързва с това на Георги Христозов, който беше в ръководството на Българския енергиен холдинг и на Мини Марица Исток. През 2015 той беше замесен в огромен скандал. Той касаше съмнителните условия, при които Energy Market е изкупувало електроенергия на преференциални цени след изкуствено създаден дефицит на свободния пазар. Името на Уринков се свързва и с това на банкера-беглец от българското правосъдие Цветан Василев, който в момента се укрива в Белград. Въпреки че изброените по-горе лица не участват пряко в ръководството на ТЕЦ Свищов, се смята, че именно те дърпат конците на дружеството и че точно тези връзки са подсигурили участието в търга за студения резерв. Въпреки опитите ни да стигнем до частта от комплекса, в която се намира ТЕЦ Свищов, за да видим в какво състояние е оборудването, ударихме на камък. От охраната ни отпратиха и ни поканиха да дойдем друг ден. Тук ли е ТЕЦ Свищов? Да. Може да снимаме кадри? Вътре за да, покритие. Кадри да му наснимем. Трябва да се обадя. Вие къде точно искате да снимате? Ами самия ТЕЦ. Ами, трябва да се обадя. Добре, ще изчакаме. Видно и от документацията, ТЕЦ Свищов не е привело своите съоръжения в съответствие с изискванията на преходния национален план. Към МЕКО Министерството няма и постъпили заявки за покриване на изискванията на европейските екологични директиви за големите горивни инсталации. Тези факти могат да докарат на България поредни солени санкции от страна на Европейската комисия. За да не се стига до подобни крайности, може би сега е моментът прокуратурата да се самосезира и да провери кои лица и институции допуснаха ТЕЦ Свищов АД да участва в търга за студен резерв.